Добро утро! Епизод номер 64 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е изкуствени метрики или реални резултати. Какво означава тази тема и в тези 90 минути, които имаме в този епизод, каква е крайната цел на този епизод? Както ви обещах в някои от предходните предавания, целта ми ще е в началото да обобщя в едно изречение есенцията на целия епизод, така че да имате представа още от самото начало за какво става въпрос, а не просто от заглавието. И есенцията е около това, че във всяка една компания, по-голяма компания и по-голяма им предвид поне от на стотина души може би нагоре, за да може да координира усилията на много хора, е необходимо да има някаква менеджмент система, в която са заложени метрики, KPI, което стои за Key Performance Indicators, някакви дашбордове, скоркарди или каквото и да е. Тоест има нещо, информация или едно табло, което се захранва от операциите, които се, независимо от индустрията, което се захранва от ранните стопански операции и стигат до някъде. Въпросът е с първичната информация, която идва от бизнеса, по какъв начин вие като менеджер, за да може да се управлявате ефективно и качествено екипа, какви метрики се заслужава да гледате. Тук си давам сметка, че в зависимост от това дали сте на първо ниво менеджер, тим лидер, дали менеджер на менеджер или по-скоро на трето ниво, таблата, които гледате, KPI-та, върху които се концентрирате, ще бъдат доста различни. Но въпреки това ще се опитам така на малко по-обобщено ниво да проведа целия епизод, така че да ви бъде полезно, без да влизам. Ще влизам в някаква конкретика, просто за да ме разберете за нещата, които имам предвид, по какъв начин се отнасят към вас. Но така или иначе, този епизод ще бъде така с малко по-универсален характер. И обратно към темата, или едното изречение, което всъщност не успях да обобщя в темата, и то е изкуствени метрики или реални резултати. В момента, в който започват да се правят репорти, да се вързват бонусни схеми към това какви са определени метрики, всяка една система е така подложена на вероятност да бъде изкривявана в съзнанието на хората. И затова е много важно като менеджер да изберете правилните метрики, които от една страна да наблюдавате, за да видите какъв е пулса на бизнеса и какво е здравословното състояние на вашия бизнес, но също така да не слагате метриките пред постигането на конкретните резултати, пред здравия разум, пред нещата, които са правилни. И ще ви разкажа за няколко конкретни примера, при които метриките в един момент се поставят или това, което излиза на дашбордовете, на презентациите, на бонусните схеми, се поставя преди това, което е правилно или това, което изисква здравия разум да бъде направено. След малко ще ви разкажа конкретни примери. Така че това е есенцията за хората, които темата представлява интерес, могат да продължат да слушат и да гледат. За хората, които не отговарят за някакви големи KPI дашбордове, може би тази тема няма да е много интересна. И затова се връщам сега по какъв начин има значение и по какъв начин може да използвате като менеджер KPI-те, които така или иначе имате и гледате. И нека да ви дам няколко примера с това как хората изкривяват и злоупотребяват с метриките. Ще ви дам пример от различни индустрии. Нека да започнем. Представете си нещо, което така първо ми идва на ум, са KPI-те, които един, да речем, контактен център има, т.е. център за обслужване на клиенти. Един от основните KPI на тези центрове, т.е. хората, които поемат обажданията, да речем, когато имате да си платите сметката, представете си контактен център на мобилен оператор, контактен център на банка, контактен център на някакъв сервис за обслужване на било на автомобили, било на някаква техника, каквото и да е, няма значение. Контактен център. Един от основните измерители, по който се измерва доброто представяне на хората, които работят в този контактен център, са така наречените сервис левели и те вече фигурират
на различни нива. Един от обичайните сервис левели се гледа за колко секунди, за колко секунди след набирането на телефонния номер от клиент, някой оператор от центъра вдига телефона. И обичайно на много кол-центрове има изискване, да речем, 80% от обажданията да се вдига до 20 секунди. Или за линиите, които са с по-премиум сервизи или продукти, да речем 90-95% от всички входящи обаждания да бъдат вдигани или отговаряне, да речем, до 8 секунди или до 10 секунди. И какво се получава? Това е една метрика, която е много полезна да бъде използвана, но в същото време и съответно, когато край на деня дойде и хората не са успели да си постигнат сервис левелите, т.е. да отговорят на 80% от входящите обаждания в рамките на 20 секунди, какво почват да правят? Знаят, че на другия ден ще се срещнат с техните менеджери и ще почнат и ни обяснения какво се случи, имаме достатъчно хора, няма, всичко ни е наред, а сервис левела не е достигнат. Нали? Какво не сте направили както трябва? И тук хората, така като натрупат малко опит и като вникнат в същината, хората имат предвид менеджерите или тим лидерите и почват да, и могат да почнат да хитруват и да повишават изкуствено сервис левелите си. А как могат да си повишат изкуствено сервис левела? Ами много лесно. Почват, взимат. Сервис левел се изчислява, както казах, нали, входящи обаждания, разделени на това доколко те, колко всички обаждания са в рамките, да речем, на 10 или 20 секунди. И хората, за да си вдигнат сервис левел, започват сами да си звънят на собствения си телефонен номер. И си вдигат веднага. И съответно вдигат, звънят, вдигат, вдигат, т.е. увеличават входящите обаждания, които са вдигнати до 1-2 секунди, и така си подобряват сервис левела и на утрешния ден всичко е на зелено и всичко е наред. Нали, това е конкретен пример за това как една метрика, която е много логична и много разумна да се спазва тогава, когато менеджерите са прекалено фокусирани върху, и тук не обвинявам тим лидерите или операторите или агентите, а по-скоро фокусът ми е върху каква е културата в организацията, за да се стимулира хората да са до толкова отчаяни, че да злоупотребяват, т.е. да развият някаква креативност, в която всъщност да имат изкуствени метрики, вместо да са свършили реално работата. И всъщност тук въпросът не е в метриките, а въпросът е на вие като менеджер, всъщност допринасяте ли, по какъв начин помагате този проблем да съществува? По какъв начин като менеджер помагате хората да ги е страх, когато, да речем, си изтърват сервис левела, да водят директна комуникация, да кажат, че просто нещо се е случило или са просто изпуснали топката в един момент поради една или друга причина. И ще имам продължение, сега виждам, че съм на 8-та минута, така че ще направя продължение на този епизод. Този пример се оказа малко по-пространствен, но просто исках да ви дам, да ви дам пример конкретен. Ще има във втори епизод и може би още един-два, за да видите колко е безмислено тогава, когато хората са фокусирани прекалено много върху някакъв KPI, как им техните, по-скоро техните менеджери, когато са фокусирани изкуствено върху някакъв KPI, не изкуствено, а по-скоро те трябва да си постигнат така или иначе резултатите, понякога това може да има бумеранг ефект и всъщност хората да замаскиват положението, което не е добро нито за тях, защото създава така видоизменение културата, а пък още по-малко за клиента, който си мисли, че наистина има зелен сервис ляво, т.е. 80% от обажданията са отговорен добре. Ще завърша с това до тук, просто за да и ви каня, всъщност споделете във вашата организация, дали на лично съобщение или просто се замислете дали към момента хората ви, или по-скоро дали вие не сте създали среда, в която хората да ги е страх да имат червени резултати, червени имам предвид такива, които са под таргети, и по какъв начин вие помагате на този проблем да съществува към момента. Замислете се и ще продължим в следващия епизод. Тук е място и да поканя да се абонирате за канала, независимо дали гледате в YouTube, дали гледате в или слушате по-скоро някой подкаст. Абонирайте се и до нови срещи. Хубав ден!